Здравейте, уважаеми зрители! Започват бизнес новините по AgroTV с мен Косара Тролева. Акцентите днес. AgroTV с обновено мобилно приложение. Български софтуер за управление на микроклимата в оранжериите. На фокус новите знания за земеделското производство са вашият път към рентабилността. И още атрактивни модели японски трактори. Останете с нас, започваме! В следващите минути ще ви представим второ поколение трактори от серията M5002 на Кубота. Те са отлично решение за малки, средни и животновъдни стопанства поради своите качества – висока производителност, надежност, отлична маневреност и икономичност. Серията трактори M5002 е модернизиран вариант на серията M5001, която включва два модела – M5092 с мощност 95 конски сили и M5112 с мощност 113 конски сили. Двата модела са оборудвани с 4-цилиндров дизелов двигател Кубота, който отговаря на най-високия и последен четвърти етап на стандарта за вредни емисии. Удобната за превключване трансмисия осигурява гладка и лесна смяна на скоростите. С 36 предни и 36 задни предавки тя обхваща всички изисквания за работа на полето в пасища и зеленчукови градини. Предният мост с конусни предавки е с висока маневреност и високо отстояние от земята, което прави тракторите от тази серия много подвижни и маневрени в тесни пространства. Мощната хидравлика и големият капацитет на триточковата навесна система могат да се справят с лекота при едновременно закачен-прикачен инвентар отпред и отзад. Кабината е проектирана така, че да предоставя оптимален панорамен поглед. Благодарение на изчистените и добре подредени контролни уреди, не е нужно да се правят излишни движения. Възможност за закупуване на лизинг с 1% годишна лихва, 5-годишна пълна гаранция, плюс 3 безплатни обслужвания. Иновациите и дигиталните технологии тласкат земеделието напред, а резултатите са автоматизиране на работните процеси, опазване на околната среда, по-добри добиви и по-висока печалба. Как се случва това на практика? Отиваме в стопанството на биологичния земеделец Мирослав Пешовски. Ondo Solution влезе в голяма оранжерия за производство на зеленчуци по биологичен и биодинамичен начин край село Лик. Внедрената система повишава производителността и качеството на продукцията. Нашата система е абсолютно подходяща за биопроизводство и за биодинамично производство. С този обект напълно категорично го доказваме. Оранжерийният комплекс се състои от 13 тунелни оранжерии. Тук ние управляваме абсолютно всичките тези системи, като всичко става автоматично. Разбира се, фермер има и възможност за ръчен контрол на системата. Стремежа тук беше да направим устойчив климат вътре в самите тунелни оранжери. Благодарение на Ondo в съоръженията автоматично се контролират 5 отделни климатични зони. Във всяка една от оранжерите имаме така наречения measuring box или измервателна кутия, в която има сензори за температура и влажност на въздуха, които всъщност са нещото, по което се движи автоматизацията и правенето на този устойчив климат вътре в оранжерите. На базата на техните данни контролерът взима решения какво точно да направи, коя система да задейства. Преди всичко тази система дава свобода на фермера. Дава му свобода по отношение на това, че няма нужда да се грижи за такива повторяеми процеси, като напояване или като отваряне на кранове, проветрители. Какво още дава системата Ondo на едно стопанство? Пестене на енергийни ресурси,
с използването на нашата система се намаляват използването на поливната вода, намаляват се използването на енергията, намалява драстично използването на натуралните екстракти, които той използва за хранене на растенията, които са наистина доста скъпи като суровина. И същевременно с правенето на този устойчив климат и редовното хранене, точно тогава, когато трябва, повдигаме добива. Системата Ondo може да работи на база сензори за почвена влажност, като по този начин инициира напояване или напояване с хранене. През последната една година българската компания работи върху използването на безжични модули за управление на различни видове крайни устройства под търговското наименование Ondo Air Point. Напоителни клапани, помпи, мониторинг на сензори. Отскоро на пазара е подобрената версия на метеорологична станция. Освен това, доразработи своята метеорологична станция Ondo Weather, която вече, освен на открити площи, като когато става през открити площи, тя е с независим енергоисточник, соларен панел и GPRS комуникация, но вече я слагаме и върху нашите, когато имаме оранжерия, тя е директно вързана към Ondo Control и дава сигурност на оранжерията като конструкция. Тогава, когато духа силен вятър, самите сензори за посока и скорост на вятъра могат автоматично да предприемат затваряне на проветрителите, за да не се случи вреда от вятъра. В началото на следващата година Ondo Solution ще представи изключително иновативен продукт, свързан с растителната защита и мониторинга на земеделските култури. Жътва на демоплатформата Царевица, царицата на полята, изведена под ръководството на херболога професор Тоню Тонев. Какви са резултатите от хибридите Декалп? Вижте сега в бизнес новините. Ето и резултатите в края на жътвата от платформата, изведена на полетата на братя Райчеви. На първо място е хибрида 5092 с добив 1233 кг. На следващо място е хибрида 5016 с добив 1220 кг. Следван от 5206, добива от него е 1200 кг. И накрая на четвърто и пето место са два продукта, много късни продукти с еднакъв резултат, 1105 кг. Това са 6092 и 6897. През 2022 година Байер представя множество иновации. Започвам с новата концепция. Това са продукти от групата FieldShield. Това са 4 хибрида, които са от ранната, средно-ранната и 2 хибрида от средно-късната група. Ранният хибрид е 4098, средно-ранния е 4611 и средно-късните са хибридите, които ожънахме днес. Това са 5092 и 5016. Какво отличава хибридите FieldShield от останалите продукти от нашето портфолио? На първо място това е тяхната пластичност, което им дава възможност при оптимални условия на отглеждане да достигнат много висок добивен праг. На практика от тях, както видяхме и днес, се получиха най-високите резултати от 5092, от 5016. И в същото време, когато те се отглеждат при неполивни условия, когато имаме стрес от високи температури, от засушаване, резултатите от тая продуктова група са над средните за съответните хибриди на зрялост. Знанието е сила, знанието е вашето оръжие към успеха. Академия земеделско образование и наука ще ви даде нови и задълбочени знания, за да направите производството си по-рентабилно. Обучението, което предлага Академия земеделско образование и наука, се провежда комбинирано онлайн в най-слабо активния земеделски период от средата на ноември до средата на месец март и присъствено на полето по определен график в активния сезон. След много успешна първа учебна година с близо 50 курсисти, Академията разширява своята дейност с нови 5 модула в общо 19 учебни дисциплини.
Освен двата модула, приложни аспекти на растителната защита и почвено здраве, Академията предлага още 5 модула. Това са икономически, организационни и институционални проблеми на аграрния бизнес, агроекология и биологично земеделие и модулите селекция и семепроизводство, лозарство, овощарство, агроекология и биологично земеделие. Всеки желаещ да се обучава в Академията има възможност да запише и повече от един модул. Представените в сайта на Академията учебни програми могат да претърпят известни корекции, съобразно интересите на аудиторията. Преподаватели в Академия земеделско образование и наука са между най-подготвените и най-разпознаваемите в своята област специалисти в България. В модула «Приложни аспекти на растителната защита», освен мен, са ангажирани и колегите професор Светослав Кобер, професор Радослав Андреев, професор Андон Василев, доцент Младен Найденов и доцент Ангел Трифонов. Модулът «Почвено здраве» се извежда от колегите доцент Красимир Стрендафилов и доцент Младен Найденов. Ръководител на икономическия модул е професор Алексей Алексиев. Водещ преподавател в модула «Агроекология и биологично земеделие» е доцент Анна Карова. На дисциплината «Селекция и семепроизводство» доцент Марина Марчева. На лозарство професор Венелин Ройчев и на овощарство професор Валентин Личев. Тази учебна година се открива на 15 ноември. Това е ден понеделник в 17:30 с модула «Приложни аспекти на растителната защита». Всички останали модули ще стартират по етап след набирането на определен минимален брой курсисти. За повече информация относно предстоящата учебна 2021-2022 година и записванията посетете сайта на Академия земеделско образование и наука. Аминозол – съвършен продукт с универсално приложение. Необходимостта от листно хранене се базира на факта, че в почвата липсват достатъчно хранителни елементи, а листното хранене е отличен начин растенията да ги получат, за да се развиват пълноценно. Растенията се нуждаят от аминокиселини, като изграждащ материал за биосинтеза на всички протеини и ензими и като суровина за трансформации в различни други жизнено важни субстанции. Повече от 30 години органичният тор аминозол е тотален лидер в листното хранене, със съдържание повече от 20 различни аминокиселини и пептиди. Тъй като за производството на аминозол се използват изключително висококачествени суровини от животински произход, това гарантира по-високо съдържание на отделните аминокиселини в единица продукт, за разлика от подобни продукти, съдържащи аминокиселини от растителен произход. Аминокиселините и късоверижните пептиди в аминозол се приемат директно и бързо от растението през листото и предизвикват значително засилване на растителната обмяна на веществата, което силно благоприятства по-нататъчното развитие и растеж. Аминозол е извънредно полезен при стресови ситуации, при по-късни фази или при повреждане на културата. Аминозол има практически доказан ефект върху растението в рамките на 2-3 дни, което го прави незаменим в ситуации, изискващи много бърза реакция. Чрез листното приложение на аминозол, съдържащите се в него аминокиселини директно се включват в обмяната на веществата с минимален разход на енергия от страна на растението и катализират важни последващи процеси, което обяснява мощното антистресово действие на продукта. Аминокиселините в аминозол са естествен хелатообразовател. Съчетанието на аминозол с микроелементи като желязо, цинк, манган, мед и бор способства за повишеното им усвояване от листото. Аминозол изпълнява функция на pH-буфер и притежава качеството да стабилизира разтворите около неутрална pH-стойност, така че тази стойност да не се променя особено при добавяне на киселини или основи. Аминозол има превъзходни свойства на омокрител и прилепител. Разтворените аминокиселини, пептиди и протеини, налични в продукта, предопределят ъгъла на сцепление на капката от работния разтвор върху листната повърхност. Водната капка се разпределя равномерно върху листото, като този ефект се запазва стабилен. Аминозол притежава специфична миризма поради съдържанието на съединения като амоняк и органични амини.
Този мирис се усеща много интензивно от дивите животни и гризачите, които избягват площите, третирани с аминозол. Листното приложение на аминозол е оптимално решение за подхранване и подсилване на растенията и има следните доказани предимства. Повишава добива, подобрява качеството на продукцията, по-ефективно усвояване на хранителните вещества от почвата, повишава устойчивостта на растенията при стресови условия, като студ, суша, жега, някои растителни инфекции. Стимулира ензимната активност на растенията. Повишава листното усвояване на микроелементи като желязо, цинк, манган, бор и мед. Има най-висока съвместимост с активните вещества на препаратите за растителна защита. Днес на аминозол се доверяват земеделци в цяла Европа, Северна Африка и в страни като Русия, Турция, Узбекистан и Казахстан. Вие гледахте бизнес новините на AgroTV, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер. Бъдете здрави!